проблем нека в реакцията. Такова нещо не сме виждали всяко лято, ще става все по-зле. Това заяви вътрешният министър Калин Стоянов, докато обясняваше каква е ситуацията с пожарите. Ние продължаваме темата, включваме се на живо от Харманли, където ни чака Димитър Иванов. Какво е положението там? Здравей! Здравейте от Харманли, не знам дали вече се чуваме, но искам да ви кажа, че тук ситуацията вече е под контрол, след като късно вчера след обед пламна голям пожар буквално на входа на града. Това, което виждате в момента, всъщност е мястото, откъдето този пожар пламна, на метри от бензиностанция в района на извора на Белоногата до голям паркинг. Първоначалната информация сочи, че причина за този пожар е късо съединение. Хората разказват, че са чули някакъв пукот и трясък, след което токът е спрял. А секунди по-късно е пламнала Борова гора. Силният вятър е разпространил пожара насам там в района на бензиностанцията, е овладян, но все пак в тази индустриална зона хората бяха евакуирани. Има изгорели няколко халета, които не са се ползвали. Но тук дойде пожара насам към вилната зона в Харманли, където причини огромни щети. Има около 10 изгорели вили. Виждате какво е оставила след себе си стихията. Има изгорена и една голяма ферма с 200 овце. Всичките животни са загинали. Тази сутрин стопанина на тази ферма дойде, за да нагледа това, което се е случило. Снощи той не вярваше на информацията, че всичко му е изгоряло. Буквално не знаеше къде се намира в този момент и се надяваше, че нещо е оцеляло, но факт е, че нищо не е оцеляло. Тази постройка е негова вила. Надолу има още една негова постройка. Общо взето целият му живот е заминал. Той ни разказа, че от 20 години се занимава с това. Старото е наследствено от баща му. На практика целият му живот е изгорял. Да чуем няколко думи от това, което преди малко успя да разкаже тук пред нас, след като дойде заедно с комисия, и после ще ви разкажа още и за последиците от този пожар. Там пилята има кокошки, юрдечки, всичко. Котки, кучето и шко останало. Които бяха пуснати, имаше и не спяха. При овцете сигурно са изгорели, няма и. Се опита да ги спасиш обаче. Опитах се, в пламъците влезнаха, ама той не мога да дишам. Задуших се, отворях долу вратата, обаче не излизат. Те имат инстинкта една от друга. Да, явно и. Не излизат и сега всичко вече свърши, приключи. Това е. Какво се правиш от тук на сетне? Какво ти казват тук държавните институции? Има ли шанс? Има шанс. Ако държавата плати някакви щети, иначе не знам. А като освен стадото, трябва да възстановиш фермата. Да, стадото, фермата. Кажи ми от тук на сетне наистина как виждаш живота си? Назад, как да го вижда. Живота, всичко от начало. Как се прави пак стадо? Как се прави ферма? Не виждам. А ти на колко години си? 40. И от 20 години с това се занимаваш? Цял живот? Да. Мислиш ли, че ще можеш някой ден да възстановиш нещата, начинът, по който бях? Всичко се възстановява, но трябва финанси. По на мен това ми беше всичко. Даже. Всичко сега за този фермер зависи от държавата, от това, което тя може да направи като подпомагане, за да може той да възстанови и фермата, и живота си. Пак да ви я покажем, нищо не е останало от нея. Искам да видите и какво всъщност се случва, когато минава огъня през една такава вилна зона. Буквално всичко е изпепелено. Когато дойдохме тази сутрин тук, след като огъня в тази част беше потушен, на практика открихме само 3 кучета и няколко патици. Всичко останало по пътя на огъня буквално е загинало. В далечината се намира всъщност и по-населената, по-голямата част от вилната зона на Харманли. Именно тя снощи беше приоритет, когато тук ситуацията отново стана критична в късните часове. Около 8 вечерта дойде и хеликоптер, заедно с пожарните, с доброволците, с земеделците. Всички хора успяха да ограничат разпространението на пожара в този фронт към тази вилна зона. Хората бяха евакуирани оттам, за да не стигне огъня, да не унищожи и тези сгради, които всъщност са сгради, в които хората живеят целогодишно.
годишно, а не само през почивните дни. Основна част от работата беше недопускането на огъня към бензиностанцията в района, на която пламна самия пожар, защото тогава наистина можеше да стане извънредна ситуация. В крайна сметка към тази сутрин ситуацията изглежда спокойна. Според пожарната нещата са под контрол, но все пак тук започва отново да става изключително горещо. За сега вятър все още няма, но не се знае, ако не се сбъдне прогнозата на синоптиците да завали малко дъжд в следобедните часове, какво може да се случи като продължение на този пожар. Затова и на място остават дежурни екипи на пожарната. Много е важно да кажем, че всъщност вчера много земеделци тук в района на Харманли се организираха много бързо и започнаха да помагат, да правят просеки, да носят вода с тяхната техника, за да може все пак всичко това да бъде овладяно и щетите да се сведат до минимум, въпреки че, както виждате, 10 постройки във вилната зона успяха да изгорят, както и тази голяма овцеферма. Ще видим какво ще се случи по-късно. През деня тепърва предстои и щателно да бъдат описани всички щети от пожара, за да се види дали може да бъде помогнато както на този фермер, така и на останалите хора. Благодарим ти, Митко Иванов. От Харманли чухте, пожарът там е овладян, щетите обаче са огромни, а трагедията за хората продължава. След малко в студиото с климатолога Христо Попов ще се опитаме да разберем кога този кошмар най-накрая ще свърши. Преди това обаче реклама.